Здравейте, уважаеми слушатели! Аз съм Божидар, вие слушате радио Гъсът на надеждата. Нашият адрес е Пловдив 4000, улица Антим 1, номер 22, звукозаписно студио. Телефонът, на който можете да ни се обаждате, е 633-533, скот на град Пловдив 032. Клас Дани, клас Мирно. Здравейте, дами и господа, добре дошли в класната стая на живот. Вие сте... се изкупи. Ето защо Исус Христос, Божия Син, трябваше да дойде тук, на планетата Земя, и да продължи започнатата още в небето война срещу причинителя на злото. За да можем да видим още по-добре тази битка, тези сражения, тази война, добре е да се запознаем с тези, които водят войната. От едната страна е Исус Христос. Кой всъщност е Той? Когато беше тук на земята, в много срещи и разговори, в проповеди, Исус Христос даваше възможност слушателите му, хората, които се движат около него, да разберат кой е Той, каква е неговата задача, каква е ролята му в борбата с злото.
Създателят на Всемира. Той е този, който се бори за освобождението на земните жители от греха и от смъртта. Но срещу кого воюва Исус Христос? Кого трябва да победи Той? В книгата Откровение, 12 глава, 7 и 9 стих, Йоан вижда тази гигантска битка и се опитва да я опише. И стана война на небесата. Излязоха Михаил и неговите ангели да воюват против змея. И змеят воюва заедно със своите ангели, обаче те не надвиха, нито се намери вече място за тях на небето. И свален биде големия змей, унази старовременна змия, която се нарича дявол и сатана, който мами цялата вселена. Свален биде на земята, свалени бидоха и ангелите му заедно с него.
Исусовото идване на земята като човек беше израз на Божията воля да спаси човечеството от злото. Но Сатана веднага се възползва от дадената му възможност, за да се справи със своя противник. Евангелист Матей във 2 глава, 16 стих, ни казва: Тогава Ирод, като видя, че беше подигран от мъдреците, разери се твърде много и прати да погубят всичките мъжки младенци в Витлеем и във всичките му околности от 2 години по-надолу, според времето, което внимателно беше изучил от мъдреците. Сатана се възползва от един земен жител, за да го превърне в инструмент за вършене на зло. Под въздействието, под влиянието на Люцифер, Ирод издаде заповед да бъдат избити децата, за да се достигне и до детето Исус Христос.
за своите деца. Ето защо победата над Сатана донесе една възможност земните жители да получат вечен живот. Апостол Павел щеше да запише на римляните в 3 глава 23 стих: заплатата на греха е смърт, но Божият дар е вечен живот. Скъпи слушатели, нов живот в Христа Исуса, нов живот с Христа Исуса ще се живее в бъдеще. Наистина е една прекрасна перспектива. Отново Йоан дава възможност да надникнем в бъдещето, за да видим този нов живот. Откровение 21 глава, 1 и 4 стих. И видях ново небе и нова земя, защото първото небе и първата земя преминаха и море нямаше вече. Той ще обърше всяка сълза от очите им. Смърт не ще има вече, нито ще има вече жалеене, ни плач, ни болка.